Лятото премина неусетно, а учениците вече се готвят за настъпващата учебна година. Всеки път учебната година идва на 15 септември. Дали игра на календара или щастливо стечение на датите, за радост на някой от нас, тази година започва на 16 септември 2013. Поредна учебна година, изпълнена със страхове, притеснения, но и с очакване, надежди и радост от успеха. Някои традиции трябва да се спазват и откриването на учебната година ще е тържествено. Гости на нашия празник са господин Павлин Филовски, кмет на община Червен бряг, инженер Ваню Мирчев, председател на училищното настоятелство и членове, и госпожа Дафинка Вошкова, заместник-председател и член на училищното настоятелство на Търговска гимназия Васил Кирилов. Ученици, мирно! Знаменосци, зад дигане на националното знаме! Ходом! Марш! Всеки от вас, отдавайки себе си на децата с любов и професионализъм, гради основите на общото ни бъдеще. Нека бъдат благословени усилията и търпението ви, ваятелна на човешката личност. Класната стая или в реалния живот. На 15 септември всеки от нас осъзнава, че се учи цял живот. Успешна учебна година, приятели! Постави началото на новата учебна 2013-2014 година,
Думата има госпожа Стефка Аврамова, директор на Търговска гимназия Васил Априлов, град Червен бряг. Уважаеми господин Филовски, уважаеми колеги, уважаеми родители, скъпи ученици, особено ми е приятно в днешния ден, който поставя началото на новата учебна година, да се обърна към вас и да кажа, че всяка учебна година, като тази, като днешния ден, е изпълнена с много надежди, с много вълнение, с много трепети от учениците, родителите и не по-малко и от нас, колегите. Затова, пристъпвайки в новата учебна 2013-2014 година, на мен ми се иска да се върна към онзи край, който за Търговска гимназия и випуск 2012-2013 беше изключително успешна. През учебната година се завършиха 50 ученици, които успешно се дипломираха. Резултат от успешната кандидат-студентска кампания са 40 ученици, приети във висши учебни заведения, което е 80% от завършилите през тази учебна година. Особено ми е приятно да кажа, че този випуск 2012-2013 завоюва големи успехи, както на общинско, областно, така и на национално ниво. Участие в националните конкурси и състезание по счетоводство, най-добра бизнес идея, по управление на проекти и за това може би най-голям е делът на приетите в икономическите вузове. За първа година имаме най-много приети, 16 ученици в Университета за национално и световно стопанство София. Останалите приети в Свищов и Варна са 12, така че броят на продължаващите образованието си във висшите учебни заведения в икономическите вузове е 28 от всички приети 40 ученици. В този миг искам, ако сред това мнозинство, което е, присъстват макар и малко част от тези, които днес не откриват учебната година във висшите учебни заведения, още веднъж да ги поздравя, да им пожелая на тях да бъде успешна, да защитават по достоинство авторитета и името на Търговска гимназия Васил Априлов, град Червен бряг. На следващо място ми се иска да поздравя тези, които за последна година ще влезат в това училище. Това са 12-класниците. Честито на тях да бъде спорна, успешна година, както и на всички останали класове, ученици от останалите класове. Но особено внимание, с особена трепет и може би нескрито вълнение сред нас са тези, които за първи път ще бъдат осмокласниците и деветокласниците. На тях искам да кажа, че наистина ще бъде трудно, затова се въоръжете с много търпение, с много желание от ваша страна да се борите с това, което предстои в това училище, но искам откровенно да кажа, че само така се постигат желаните резултати. Само по този начин можете да успявате и аз наистина се надявам, че това в края на курса на обучението вие ще постигнете. И не на последно място, разбира се, искам да се обърна към колегите, за които, към които моят зов и моят призив е тази учебна година да бъде по-спокойна, по-успешна, по-резултатна за всички тях, за всички вас и за всички нас. Разбира се, без помощта и подкрепата на училищното настоятелство в лицето на инженер Ваню Мирчев, на госпожа Бошкова, на обществеността на град Червен бряг, ние не можем да продължаваме и постигаме това, което сме правили и предполагам ще продължим да правиме. Благодаря ви на всички вас. Желая от сърце тази година да бъде успешна. На добър час, на добър път и още по-добри резултати и успехи. Благодаря ви. Скъпи ученици, с
всяка нова учебна година е трудна. Но именно преодоляването на препятствията прави постиженията по-скъпи. Нека първият учебен ден остане най-вълнуващия ден за вас, защото всичко започва от знанието. На вас, учители, желая здраве, духовни сили и упоритост, за да се преборите с трудностите и да получите заслуженото удовлетворение от добре свършената работа. Нека новата учебна година бъде наситена с ентусиазъм и творчески труд, с много усърдие, желание, воля и дух, за да се върви напред и нагоре, по стръмния път на науката. Днес е вашия ден, скъпи учители и ученици. На добър час! Не е много, но е достатъчно за да осъзная колко много са ми дали учителите през тези дълги, пет изморителни, но изпълнени с усмивки години. Знаете ли, ако разстоянието се измерва в метри, скоростта в метри в секунда, а времето в минути, то каква е мерната единица на успеха? Валута или може би дипломи, или пък всички изкарани двойки през годините? Съмнявам се, но нека вие самите стигнете до отговора. На добър час, осмокласници! Вие сте тези, които ще продължат завета на Априлов. Успехи на вас, абитуриенти! Желая ви попътен вятър в океанът висше образование. Скъпи учители, на вас пожелавам железни нерви и не забравяйте. Вие сте клечките кибрид, поддържащи искрата на познанието жива. На добър час! Здравейте и от мен. Аз също съм бивш ученик на Търговска гимназия Васил Априлов. Привет на всички ученици, учители и на уважаемата госпожа Аврамова. Ще ви поздравя с една песен. Надявам се да ви хареса. Обещавам ви много успехи с най-доброто училище в Червен бряг и много любов с песента на Силвия Кацарова. Обещай ми любов, ако пея. Обещай ми любов, обещай ми тревога, обещай ми ръце, без които не мога. Обещай ми едничък, мико светла любов, на сърцето голямо, с най-чудесния зов. Не, не искам утеха, обещай ми сълзи, от които да пие моето утро лъчи. Нека с твоите коси, своите устни да слея. Обещай ми любов, от любов да живея. Обещай ми любов, обещай ми тревога, обещай ми ръце, без които не мога. Обещай ми любов, обещай ми тревога, обещай ми ръце, без които не мога. Не със щедра душа, а с ръце устремени. Обещай ми слова, но до днес неделени. На сърцето голямо, с най-чудесния зов. Обещай ми минута голяма любов. Обещай ми любов, обещай ми тревога, обещай ми ръце, без които не мога. Обещай ми любов, обещай ми тревога, обещай ми ръце, без които не мога. Обещай ми. Първите две букви са? Окей. Браво. Английския поне го знаеш. Да видим. Я ти ми кажи. Какъв препинателен знак поставяме в края на всяко съобщително изречение? Точка ком или точка бг. Браво. Да видим как си в математиката. 12 плюс 7. 15. Добре, де, исках да кажа 4 плюс 8.
Ти откъде я знаеш тази математика? Баща ми. Че той какво работи? Келнер. Остатък си. Добре, де. Ти добре, ти добре. А ти? Кажи ми, колко е половината на 1000? 400, ако имаш да даваш, и 600, ако имаш да взимаш. Чудесно. Аз тая математика не я знам. Философия, що е? Що е философия, кажи ми. Значи, ако си изгубиш химикалката, нямаш химикалка. Ако нямаш химикалка, нямаш да има записки. Ако няма записки, няма откъде да учиш. Ако няма откъде да учиш, се проваляш, а провалиш ли се, забрави за диплом. А без диплома няма работа. А без работа няма пари. А без пари няма какво да ядеш. Ако няма с какво да се храниш, ставаш един слаб, един грозен. А като станеш слаб и грозен, забрави за гадже. А без гадже няма да се омъжиш. А не се ли омъжиш? Тогава ставаш един сам, ако останеш сам, каква депресия! Затова не си губете химикалката. Е, логиката ти е желязна просто. Чакайте да видим сега. По история как сте? Най-големия исторически провал. Дайте ми пример. Христофор Колумб. Значи, той не е знал къде отива. Като пристигнал, не знал къде е попаднал. А когато се е върнал, не знал къде е бил. Значи, за един от най-големите исторически провали се смята опитът на Наполеон да превземе Европа. Христофор Колумб. И той верно е открил Америка. Затова нещата, които каза, са почти верни. А за един... Знаете ли? Аз знам, че нищо не знам. Учение. Сбор знания, получени във връзка с системно обучение. Определение като поучение. Учебник е книга по учебен предмет, наредена с учебно А вие откъде знаете всичко това? Тълковен, правописен, правоговорен, речник на чужите. Стоп, чакай малко. Какви оценки имате ви? Въз основа на установените резултати от текущите изпитвания и изпитите се постави оценка с качествен и количествен показател. Оцените, които можете да се поставят, са личен 6, много добър 5, личен 6, много добър 5, личен 6, много добър 5. Е, как вече нямате средно образование? Средно образование се придобива след успешно завършен 12-ти клас и успешно положени държавни зрелостни изпити. Браво! Браво! Това ще научите всички вие, които ще учите в Търговска гимназия Васил Априлов, град Червен бряг. Сме славни ученици, а времето се бърза и мами ни живота, но тях на нас усърдно очите се скочи, но тях на нас усърдно очите. Всичко се готим. Финанси, право, сметки, това ни е съдбата. Задачи ни е сета, объркват ни главата.